Здравейте отново на всички! Ново видео отново за криптовалути, бърз преглед на пазара и малко размисли върху биткоин доминацията, която последно време се увеличава много и повечето хора явно продават ауткоините, особено шиткоините си за биткоин. И цената им капитулира към сатоши, не към долари, а към биткоин. Това е еднодневна графика на цената, отново в Bitstamp. Оставил съм 50, 100 и 200 дневната moving average линия и виждаме, че 100 дневната минава вече над 200 дневната, което е нов bullish сигнал, че тренда е сменен и предстоящата корекция не би трябвало да намери вече ново дъно. Шансът става все по-малък и по-малък. Предния път, когато 100 дневната е минала над 200 дневната, тя повече не се е върнала отдолу. Ето е тук. Тук минава, ще приближа още малко. Тук минава, след това цената пада надолу, но тя се задържа отгоре и продължаваме вече нагоре. Има голям шанс да сме и на този етап вече от пазара, когато цената на биткоин параболично се качва нагоре, пробива тази пазарна структура от 400, стига до 500 и вече след това това ще е вече финалното нещо, което ако се случи, съм 100%, че сме в bull market, предстоящата корекция, когато и да започне тя, ако е до 40%, както всички до сега корекции по време на bull market са до 40%, т.е. и предстоящата, независимо колко на високо стигне биткоин сега, ако е до 40%, вече съм убеден, че сме в bull пазар. Отделно друг bullish сигнал е, че цената се удвои вече от старото дъно, което отново някои анализатори считаха, че това е преминаване в bull пазар от 3100 и нещо на 6343 в момента. Точно по сходен начин цената на биткоин параболично се качва, както последния път показах. Ако видим и на седмична графика, вече там сме минали 50 седмичната, което предния път, когато сме го направили, цената продължи доста нагоре още и вече наистина, когато стане параболично, когато всички шортери се откажат, понеже все още има много шортери на пазара. Сега ще ги видим точно колко са. Все още са много високи шорт позициите. Необяснимо защо и бях слушал един анализатор, че смяната на тренда става точно когато дългите позиции са много ниско, а шорт позициите са много високо и става точно обратното на това, което повечето хора очакват. При такова покачване на цената на биткоин, трябваше до сега шорт позициите да са затворили повечето, но явно има още път нагоре и чак тогава ще започнат да затварят вече. Ако се върнем отново на цената, минали сме 50 седмичната, общо взето всичко, което трябваше да пробием, сме го пробили. Вече само стигнахме до това ниво, което предполагам аз, че трябва да е някакъв тип сапорт, но може да го пробием за кратко много нагоре и след това чак цената да се консолидира на това ниво, както предния път е станало. Виждате колко продължително сме консолидирали около 400, където беше предната пазарна структура, докато я пробиме за капитулация надолу. Тъй, че може да пробием така нагоре и следващата корекция определено много хора ще чакат да накупят. Ако видим аутовете, как са се движили в началото на предния bull пазар и сега, като цяло аз разгледах по-детайлно графиката и си мисля, че аз не съм отписал ауткоините. Мисля си, че ауткоините, които нямат такъв pair към USDT или към долар или към всички други стейблкоини, те капитулират в момента, понеже за да се купят, трябва човек първо да си купи първо биткоин и после да купи от тях. А по-стабилните ауткоини, които са по-в топа и повечето от тях могат да се купят с долари, все още до някъде държат. Не капитулират към биткоин, именно защото хората могат да ги купят и в долари. Мисля си, че в момента, в който биткоин стигне върха, т.е. предния път, когато е тръгнал в началото, сега, ако сме в този момент, пак има много несигурни неща, но хипотетично, ако сме в този момент, аутовете мислят, че ще са силни в момент, в който биткоин е нито нагоре, нито надолу, а има някаква стабилност. Т.е. сега, ако сме в това покачване и биткоин падне надолу, аутовете пак може да позагубят нещо, но после вече, когато биткоин се успокои, очаквам аутовете лека по лека да се възстановяват, не всички, по-добрите естествено,
Те, които нямат use case и не са чак толкова фундаментално силни, може и да продължат да умират надолу, но по-силните предполагам, че ще са по-силни в този момент. После, отново, когато биткоин се пробие това ниво, хипотетично пак всичко това говоря, ако сме почнали bull market, което вече за момента е по-вероятно. Когато биткоин се пробие, отново ауткоините могат да влезнат в биткоин и доминацията му отново да се увеличи. И после обратното пак надолу. Когато биткоин е по-стабилен, аутовете да възстановят до момента, в който имаме all time high и започне пълната мания. Това е когато пробием това ниво от 20 000. Тогава вече според мен отново ще има прескачане от биткоин в аутове и обратното, обаче тогава е пълна мания, тогава всички тези видеа, които сега ги гледаме, повечето хора, които следят пазара през целия този бер пазар, ще могат много по-добре вече да изиграят всичко, особено нали, ако имат и опит и от предния бул пазар, защото ще влезнат много нови хора. Аз предполагам, че ще има примерно този канал много нови абонати, които въобще не са наясно какво правят. Много нови хора, които ще купуват в манията. И тогава вече ще видим как точно ще излизаме. Тогава предполагам ще е истинския момент за ауткоините. За сега все още, въпреки че аз държа много ауткоини, въпреки че казах, че биткоин започва бул пазара и си очаквах и аз си направих малко против моите размисли действията. Момента за ауткоин е all time high и пълната мания. И тогава вече те ауткоини, които оживеят в момента, които капитулират, цените на които са в момента, според мен, ще изглеждат наистина уникално евтини. Защото ауткоините, биткоин може да се устарява, но ауткоините могат и по 500 пъти да се дигнат цената. Правили са го в историята, особено шиткоините, ако успеем да ги научкаме, кои точно да купим. Това е според мен, аз лично в момента си мисля, че е по-добре да се акумулират ауткоини, но много бавно, защото не знаем точно къде ще е дъното спрямо биткоин. И особено в този момент, когато биткоин трябва да направи нещо подобно според мен сега. За да могат всички тези шортери, които в момента все още си мислят и чакат дипа, да се откажат и когато и те се откажат и когато те започнат вече да мислят, че биткоин наистина отива to the moon, до луната, ще има според мен солидна корекция. Няма как да няма. Биткоин вече нараства няколко месеца без по-голяма корекция. Също още един плюс, че пазара вече е в бул, е, че биткоин от... Нека мина на дневна графика, но вече близо половин година цената се покачва. Не знам това дали е нормално за бер пазар. Ако видим от точното дъно, 146 дена, има още малко до половин година, но това си е доста голям период на постоянно покачване и не знам дали е нормално за бер пазар. Всеки сам да се реши. Аз споделям в видеята набързо какво мисля. Това е от мен за днес. Хубав вечер, хубав ден на всички и пак отново до следващия път. Чао на всички!